Сериозни съкращения на служители от Главна дирекция "Изпълнение на наказанията и съдебна охрана" планират в Министерството на правосъдието. Според заместник-министър Петко Петков ще бъдат съкратени над 700 души, но голяма част от тях били незаети щатове и администрация. От синдиката на надзирателите алармираха, че разговори с тях не са водени и научават за планираната реорганизация от медиите. При водените миналата седмица разговори между Министерство на правосъдието и синдиката на служителите в затворите е било договорено, че бъдеща реорганизация ще бъде съгласувана едва след като обсъдена новата финансова рамка на ведомството. Сега синдикалистите са неприятно изненадани. Дори самия факт, че ще бъдат съкратени незаети щатни бройки, за нас е много обезпокоителен. През последните месеци, да не кажа година, имаме голям отлив на служители от нашата система. 5 или 6 месеца няма нито един ново назначен служител. Това означава, че ако ги съкратат тези бройки, при недостатъчния състав, ние оставаме на подсанитарния минимум. Надзирателите ще настояват за спешна среща с ръководството на Правосъдното министерство, но заявиха готовността си за нови протестни действия. Заради недостиг на 11 милиона лева в бюджета на ведомството,